Памперси вместо партита. Така може да се опише огромната промяна, която настъпва в живота на 17-годишната Катя. Още преди да завърши 11 клас, тя ражда син от своя приятел Сашо. 4 месеца след раждането, тинейджърката все още не може да свикне с мисълта, че сега целият ти живот трябва да се върти около малкия Росен. Тя е оставила всички грижи за детето на майка си и на по-малката си сестра Христина. Младата баба се надява да си намери по-стабилна работа, но грижите за внучето лягат изцяло върху нея и тя не вижда как ще успява да храни порасналото си семейство. Истината е, че Росен не беше планиран и разбрах, че съм бременна чак в 5-я месец. Отначало мама много се шашна, като разбра, обаче сега определено ми помага с грижите, с храненето, с гледането. Просто тя е до мене. Сашо и той не го възприе в началото като идея това нещо, обаче какво да прави, накрая го убедих да задържиме детето. Всички казват, че сме си един с друг и не вярвам бебето да промени нещата. В началото на първото плодях, като разбрах за това бебе. Какви бебета, какви 5 лева? Аз съм на 19 години, живота е пред мен. Просто не знам дали ще справя с това бебе, но все пак като си е моята мацка и ще се опитам. Той Сашо изобщо не знам. А пък откакто разбрах, че Катето е бременна от него, изобщо не ми е любим. И само купони са им в главата. Само купони. Не могат да разберат, че имат дете. Това да не е нов телефон, взимаш го и го захвърляш. Никаква отговорност. Въпреки че вече е майка, 17-годишната Катя продължава да води безгрижен живот и отказва да поеме майчинските си задължения. Тя сякаш не осъзнава отговорностите, които има един родител. Катето изобщо си няма представа какво е да гледаш бебе. Никаква отговорност. Още докато беше бременна, пропускаше консултациите, не ходеше. Не може да осъзнае, че трябва да бъде майка вече, да започне да си поема отговорностите. Аз помагам, но до някъде. Повече нямам сили вече. Много се радвам, че мама ми помага, защото не искам Сашо сам да се разкарва по купони насам натам. Все пак и аз искам да се забавлявам и аз искам да си прекарам хубаво тези години, все пак най-хубавите ми години в живота. Понякога си мисля, че Роско е син на мама, не на Кака. Сега Кака много не се занимава с него, Сашо той дори внимание не му обръща. Един ден, връщайки се от работа, Уляна става свидетелничката с ревящото си бебе в коридора, за да не им пречи да се натискат с Сашо. Още от входа чух Росен как реве. Зарязали го в коридора, надули музиката и се натискат вътре в стаята. И то Сашо, като го видях, изобщо направо полудях вече. Просто исках малко време насаме с Сашо. Нищо повече не съм искала. Росен го нахраних. И дадох му и мляко, всичко му беше наред, обаче пак не спираше да плаче. Не спираше да плаче, исках просто малко временце насаме, малко лично пространство да имам. Майката на Катя яко ме нерви. Коя е тя, че ми казва аз какво да правя? Коя е? На мен никой не ми каза какво да правя. Хубаво, детето се разревало, ми ще го успокоиме. Кой знае какво е станало? Не е свършил света. Много ми е мъчно, че дъщеря ми се държи с това дете, все едно не е истинско. Все едно е някоя кукла. Захвърля го където и падне и изобщо не се интересува от него. Шокирана от видяното, Уляна изгонва безотговорния Сашо от дома си. Катя не може да разбере реакцията на своята майка. Добре, не я разбирам майка ми, за какво ми дудне постоянно? Постоянно караници и скандали с нея. Защото знам, че не го харесва, знам, че не е най-приятният човек на света, обаче и тя не е питала за баща ми едно време, като се женили. Сега това си е моят личен избор. Аз си решавам. Това си е моят човек. Обичам го, Сашо. Не мога да си намери работа, ако продължавам да се грижа за Росен. Нито мога да гледам обяви, нито мога да се отзовавам на тях. Оставила съм Катето да учи, но тя трябва да си поеме вече своята отговорност като майка. Просто не знам докъде ще стигнат нещата. Три дни по-късно. Въпреки обещанието да се грижи за детето си, Катя не може да се раздели с старите си навици. След училище тя отива при Сашо и просто забравя да се прибере. Уляна отново трябва да се грижи сама за 4-месечния Росен. Забелязала изтощението на майка си, 12-годишната Христина се опитва да й помогне. Трябва да си
Хайде, лягай си, 10 часа, утре си на училище. Не ме изнервяй ти. Ще си легна, Хайде, когато кака си дойде. Не, лягай. Хайде, късно Мамо, вече. не ми се ядосва, аз запитвам да ти помогна. Ето я, госпожицата се прибира. Здравейте! Как сте? Сестра ми, мамо? Супер сме. Ти? Аз мисля да си Как ще лягам, си мама. лягаш? Чакай малко. Ти къде беше досега? При Ани бях. Каква Ани бе? С Сашо беше, нали? Добре, мамо, не бях при Ани. Ти Съжалявам. Ти трябва да осъзнаеш, че това дете, ти имаш отговорности към трябва ли него. веднага да почнем да се скараме? Да, Трябва ли да се скараме от вратата? И в 4 часа трябваше днеска да си на консултация с това дете. Обеща. Маме, не е последната консултация, точно за това ли ще ми се ядосваш? Не била последната консултация. Браво, бе, каква е тая безотговорност от Ти за тебе? какво си тука? Как така? За какво съм тук? Не Ти мога. трябва да осъзнаеш и Сашо изобщо не се интересува от това дете. Мамо, Нито ти. Не мога по цял ден само да го гледам това дете. Как реве и как кленчи. Не мога и аз имам нужда малко да поизляза в крайна сметка. Какво значи имаш нужда, бе? Ти имаш отговорности. Аз се стегни и се осъзнай. Мамо, трябва ни малко време. Малко време да свикнем да сме родители. Докато се осъзнаете, че сте родители, това дете ще стане абитуриент. Ясно ли ти е? Без родители ли ще израсне? Не те ли е срам? Мамо, съжалявам. Поне ти се осъзнай. Не се оправдавай непрекъснато с училище и с какво ли не. Ти имаш отговорности. И това дете е твоя отговорност. Тези двамата изобщо не се грижат за детето. Айде, Сашо, както и де. Ама Катя, не можеш да имаш 4-месечно бебе и да те няма по цял ден. Сигурна съм, че Сашо ще бъде перфектен баща, само му трябва малко време, за да свикне, както и на мен. Не мога всеки ден от училище вкъщи, от вкъщи в училище и това всеки божи ден. Имам нужда от малко помощ. Всички баби помагат. В този момент обаче 36-годишната жена става свидетел на нещо, което ще разбие надеждите й на пух и прах. Катя! Мамо, какво правиш Какво тук? правиш? Аз ли какво правя? Ти какво правиш? Какво правиш ти тук? Мамо, свършихме Трябваше да си на училище, пак ли си избягала? Ще ти кажа и... Празник е. Какъв патронен празник, бе? Защо ме гледате и ме лъжете и двамата? Не ви ли е Мамо, срам? стига си ми излагал, моля те по-тихо. Какво значи да не те излагам? Стига. Това е вашето дете, не ви ли е срам? Аз го гледам само и само да ходиш на училище. Само и само... Ти не се обаждай. Ясно ли ти е? Само и само да ходи на училище, за да си вземе дипломата. Абе, не ме интересува, ти ли ще ми кажеш какво да правя? Аз ще ти кажа, да. Защо я учиш да бяга от училище? Какви са тия мотори? Какви са тия бири? Не ви ли е срам? Катя, тръгвай веднага. Тръгвай! Прибираме се! Не ми се обяснява изобщо повече. Това беше наистина ужасно. Това, че майка ми гледа, Росен не й дава право да идва тук и да ми излага пред приятели и пред гаджето. Мяре стига. Отгледах двете си дъщери сама. Баща им изобщо не се интересуваше от тях. През какво ли не съм преминала само и само те да са добре. Какво щеше да стане, ако изобщо никой не се интересуваше от тях и си израснат сами? Катя, надявам се скоро да го разбере това, че няма по-голяма сила от майчината любов. На следващия ден Катя отново закъснява. Тя е предпочела да прекара деня с приятелки, вместо в грижи за 4-месечното си бебе. Късно вечерта 17-годишната майка се прибира развеселена, без изобщо да подозира какво я очаква. О, мама, какво правиш? Гледам ти детето, а ти? Къде беше? При Ани бях. При Ани ли? Да, Какво прави при? Учихме двете заедно, подготвяхме се. Имахме разни тестове след една седмица. Голямо учене пада напоследък. Какво става? Днес ли се всичко обади наред. класната ти? Знаеш ли какво ми каза? Не. Пропуснала си много часове, бягал си от училище. Много часове. Лъже тази жена, пропуснала съм няколко часа, нищо повече. Нищо повече. От днеска ти забранявам да излизаш. Ако трябва, аз ще те прибирам от училище. Лично. Никакви излизания, никакви мотористи. След училище, веднага тук вкъщи. Не ме дразни, не дей сега, няма да се заяжда. Значи като ти гледам детето, не те дразня. Така ли? Маме, почти на 18 сама си решавам. Точно така, моето момиче. Почти. За това спираш да излизаш. Никакви мотористи. Тука, след училище, вкъщи. Ясно ли ти е? Не знам кое е по-лошо. Дали това, че не ходи на училище или че не си гледа детето. На 17 години
Ако не успее да завърши, не знам какви доходи ще има, какво образование и докъде ще стигне. Как ще се справя, не знам. Мама много силно преувеличава. В училище се справям добре, оценките ми са окей. Откъде ще ми забранява да излизам? Това не знам дали изобщо не е направо. Аз съм сигурна, че тя просто се страхува да не повтарям нейните грешки в живота. На следващия ден Уляна отива на гости при своята приятелка Малина, която живее в отсрещния блок. Малина работи като шивачка на свободна практика и е единственият човек, на който Уляна винаги е могла да разчита за помощ или за съвет. С Уляна се познаваме от доста време. Катето беше на 5, сестричката й беше още бебе. Просто съжалявам, че така се случва напоследък с нея. Тя не заслужава това, което й се случва с дъщеря и в момента. Готова е на всичко за детето. През огън минава само и само децата да са добре. Голямо съдърче, страхотен. Много е добричък, сега заспа преди мъничко. Какво става? Казвай нещо, морена ми се виждаш. Оф, бе, не е за разправяне. Що бе, какво? Ами, какво тая Катя, направо вече не знам, Малинче, какво да ти кажа. Нямам сили. Детето реве, не му обръща внимание. Аз се занимавам с него, оставя го да реве. Ако ще 2 часа да реве някой да го чуе. Консултацията пропусна. Консултацията. И ми, знаеш какво ми казва? И какво това е една консултация, голяма работа? Вече не знам. Наистина... Ти не дей постоянно да тичаш като зареве бебето. Остави го малко, нека пореве. Тя трябва сама да почне да се грижи за него. Тя ще го усети. Като знае, че ти скачаш веднага и... Ма какво да го усети, бе? Тя не й пука, разбираш ли? То си плаче, все едно никой няма оттатъка. Все едно съм само аз. Ако аз не отида, край. Няма кой. Не знам вече докъде ще ги докарат тия нещата. А Катя, но много вече идва ми в повече. Ще се оправят нещата, сигурна съм. Не съм много сигурна. Дано вече да влезе в ритъм и да се осъзнае, че е майка и да почне да се грижи. Ще влезне, ще видиш, послушай ме. Каквото ти казвам, не дей веднага да скачаш. И така ще стане с времето. Мислиш, че ако започна и аз да се правя, че не го чувам, че ще има някакъв ефект? Ще скочи, направи го един път и ще видиш. Надявам се. Дано. Знам, че се къса сърцето, като гледа малкия как реве. Но тя просто трябва да даде възможност на дъщеря и сама да се погрижи за детето. Не се бях замислила, че прекалявам с грижите към детето. Може би трябва да послушам Малина и с Катя да разпределиме задачите поравно, така че и тя да поеме някаква отговорност. 3 дни по-късно, след като провежда сериозен разговор с дъщеря си, Уляна се надява, че Катя ще поеме своята част от задълженията и ситуацията в дома им ще се нормализира. Тази сутрин обаче събитията се развиват в съвсем друга посока. Мамо, Росенчо реве вече от половин час. И да видиш какво става. Ох, тая Катя, няма ли вече да си поеме задълженията като майка и само го оставя това дете да реве? Катя! Отвори вратата веднага. Мамо, ти не чуваш ли, че това дете реве? Чувам се, малко ще го оправя. Какво ще си знам? Малко ще се погрижа. Може да има температура. Какво става тук, бе? Сашо, какво правиш тук? Човек, какво преча аз на тебе? Става и изчезна. Остави ни за малко. Какво значи да ви оставя? Какво прилича това? Просто е добре, сега ще го помогна, разстига. Закуската е готова. До 5 минути Сашо да си изнесъл и стаята да е оправена. Отивам да ме храна детето. Също? В тази майка яко ме лази по нервите. Съжалявам, човек. Какво ще правиш днес? Вечер се бе с момчета на Панчарева. Ти ще дойдеш? Знаеш, че искам да дойда, обаче Росен, какво да го правя? Ми ще кажеш, че го разхождаш. С нас да дойде. Да. Щом окей, тогава да го правим. Айде. Чао. Чакай, бе, за кога си помисли тази, че ми забранява да с собственото ми дете и с приятелката ми? Дразнащата лелка. Знам го за какво идва. Идва само за да правят секс. Нищо друго не го интересува. Той изобщо все едно не е баща на това дете. Същия следобед Уляна се е заела с домакинството.
А както обикновено, Малина е дошла да й помогне. Катя се е затворила в стаята си под предлог, че има да учи и да пише домашни. И какво? Сашо с нощи пак ли беше тук? Да бе, едва го изгоних. Затворили се от татъка, дете реве пищи, те надули музиката и също не ги интересува, ама изобщо нищо. Детето се отдра от трев. Ужас, ти не трябва толкова много да ходиш да й помагаш. Остави сама да се грижи. Като тя не се оправя вече, нервите не ми издържат. И психически, и физически изморена, преуморена. И това е. Гледам това дете, ако може по някакъв начин, аз да колкото мога поемам, защото тя не може, тя не се оправя. Разбираш? Изобщо. И с нощи този Сашо направо такъв скандал. Не знам, разтрепери ме цялата. Ето, плаче, чакай. Стой, няма да ходиш. Не. Чакай, тя сега ще го остави да пищи. Нека попищи малко, тя ще се погрижи с него. Не, дей, така и правиш лоша услуга. Сама да се грижи, няма да тичаш с всяко нещо. Ето, плаче. Леви, здрасти, какво правиш? Здрасти. Как си, бе? Вие как мамчето. Добре съм и аз. Маме, оправих си нещата с училище, домашни всичко. Росене на хранене, ще излезем малко. Да знаеш. На разход? Малко, да, гледай какво яко времето, искам да си поразходим двамата да подишаме чрез супер, да, излезте, детето има нужда. Сигурна ли си, че искаш ли да се облека и да тръгнем заедно? Аз нямам какво толкова. Ще се оправим с моето бебе, спокойно. Малина се оказа права, Катето вече върви по правия път, поема нещата малко по малко в свои ръце, започва да се грижи за детето и се надявам, че от тук нататък нещата ще тръгнат в добра посока. Радвам се, че Катето най-накрая прояви някакви майчински чувства. Познавам приятелката си много добре и знам, че тя беше много добра майка, така че няма начин и дъщеря и да не е добра майка. 2 часа по-късно Малина тръгва към къщи. Точно преди да излезе от входа обаче, странен шум привлича вниманието й. Тя чува бебешки плач от към мазетата. Тук чувам бебешки плач. Ще видя какво става. Обзета от мрачно предчувствие, Малина слиза в мазетата. Там, в мрачния и влажен коридор, тя открива количката с 4-месечния Росен. 37-годишната жена е шокирана. Това беше най-ужасното нещо, което съм виждала. Да си оставиш 4-месечното бебе в мазето, при плъховете. Толкова е безотговорно. Просто не си го представям. Без да се замисли за последствията, Катя остава безпомощния си 4-месечен син сам в мазето, за да може да се види на спокойствие с приятеля си. Малина е потресена от безотговорността на 17-годишната майка. Още не мога да повярвам. Катето е зарязала бебето долу в мазето. Как е възможно това? Малин, Виж кой ти вода? какво си? Тръгвам си и чувам бебето да реве. Отивам долу в мазето. В мазето? Представяш ли си? Твоята дъщеря го е зарязала долу в мазето, без надзор. Как? Да, миличкото. 2 часа е седяла. Ох, мил, вземи го, аз ще обада по телефона. Само спокойно. Вече сме го намерили. Няма нищо. Бомбонче. Ало, Катя, къде си? С Росен, да. И къде е Росен? Как е Росен, като едновременно е вкъщи, бе? Веднага се прибирай. Ти чуваш ли ме какво ти казвам? Веднага се прибирай. Тук ще говориме. Веднага. Разбирам, като е гладен, да чака някой да го нахрани. Разбирам, като памперса трябва да се смени, да чака някой да го смени. Обаче тая случка с това мазе, просто съм потресена. И явно тая Катя, моята дъщеря, не може да се грижи за това дете. Уляна се чувства напълно безпомощна. Каквото и да опитва, тя не успява да събуди у дъщеря си чувството за отговорност и майчина любов. 1 час по-късно Уляна все още не може да проумее как е възможно дъщеря й да постъпи така със собственото си дете. Тя е готова да стовари най-суровите си думи върху Катя, но когато 17-годишното момиче се прибира, Уляна забелязва, че дъщеря й е плакала. Това до някъде обезсилва на събрания гняв. Сега какво?
До кога ще си мълчиме? Как си даваш сметка за нещата, които стават от известно време насам? Как ги оценяваш? Много съжалявам. Сашо искаше просто... Искахме малко да останем. Съжалявам. Сашо, нали? Отново Сашо. Ти даваш ли си сметка какво може да се случи на това дете долу в мазето? Има плъхове, има мишки, крадци разбиват мазетата. Това дете можеше да падне. Всичко можеше да му се случи. Ти можеше да го убиеш това дете, разбираш? Жив и здрав, всичко е наред. Всичко е наред, но ти допускаш непрекъснато такива грешки. Време е да се осъзнаеш вече. Беше заспал, изобщо не съм предполагала, че може да се случи нещо, докато се върна. Ката, помисли си много добре. От тук нататък за всичко. Хайде. Много съжалявам много. Хайде, отивай да лягаш. Няма да допусна да се повтори тази грешка, съжалявам наистина. Мама е права за всичко. Не трябваше изобщо да правя това нещо, не трябваше изобщо да оставям Росен в това мазе. Просто наистина исках толкова много да прекарам един следобед с Сашо. Няма да повтарям тази грешка никога повече. Бях ужасена от постъпката й. Исках да й се навикам, да й се накарам. Но виждам, че нещата тръгват в добра посока и Катето ще поеме всичко в нейни ръце по отношение на детето. Новата седмица започва добре за Уляна. Тя забелязва значителна промяна в поведението на своята дъщеря, която е започнала да полага много повече грижи за Росен. Това дава възможност на 36-годишната жена да си намери добре платена работа. Нещата тръгнаха много добре. От първи съм назначена на нова работа, камериерка. Катето си ходи на училище. Вече се подреждат нещата. Аз се грижа за бебето, за да й помагам за училище и се надявам вече всичко да е наред. Младата баба е въодушевена от положителната промяна в живота й. На излизане от магазина обаче, тя ще разбере, че проблемите й съвсем не са свършили. Здравей. Какво правиш тук? Ами Си ли на училище? да, бях на училище, просто исках да напазарувам за рождения си ден. Имаме Какъв рожден ден? физическо и изобразително и никой не стои в Катя, течове, ти така защо или не иначе. си в час? Какъв рожден ден? Рожден Какви ден, си мамо, алкохоли? Сашо ще направи купон. Аз искам Какъв само да Сашо? Бе, я ми дай турбата. Трябваше само да Какъв пазарувам Сашо? някакви неща. Какви неща? Защо пазаруваш алкохол? Какъв Мамо, рожден ден? това е- става Кой на ти 18. разрешил, че ти ще си празнуваш Става на рождения 18, ден? мамо. Не, няма да го празнуваш. Ще си гледаш гледаш детето. Росен, мамо, моля Не, те, ще си поне- гледаш детето, защото съм на нова работа от първи. Мамо, Ще си стига! гледаш детето, ти казвам. Вместо да се зарадва за новата работа на майка си, Катя е разстроена, че няма да може да отпразнува 18-тия си рожден ден. Спокойно, ти си най-добрата ми приятелка. Ще измислим нещо, ще намерим кой да свърши работата. Добре, все пак има време до първи, обаче... Искам да чуя, че ще го направим. Има време до първи. Добре, ще помисля, имаме някакво време. Добре. Ще влизаме ли на физическо? Так му мислех, че нещата са потръгнали. И Катя пак с нейните номера. Пак е избяга от училище, пак си е напазарува алкохол вече. Не знам какво да направя с това момиче. Съжалявам, но този път никакъв рожден ден. Ще пропусне купона, може да е навърши в пълнолетие, но ще го пропусне. Разбирам я, мама, обаче все пак ставам на 18. Това е важен момент за всеки един човек. Всеки си мечтае да се разбие на 18-тия си рожден ден и просто да си изкара някакво невероятно време, а тя просто иска да ми отнеме този момент. Това не е честно, нито спрямо мен, нито спрямо всички приятели, с които вече съм се разбрала. 2 дни по-късно е първият работен ден на Уляна. Приятелката й Малина се съгласява да гледа Росен, докато Катя се върне от училище. Имах много голяма поръчка, обаче знам какво означава това за Уляна. Помоли ме да гледам детето до 1:30 и аз се съгласих. Въпреки че днес става на 18, Катя е обещала на майка си, че няма да празнува, а ще стои неотлъчно до Росен и няма да го изпуска от очи. Ехо! Здравейте! Леля Мими, как си бе? Добре, супер! Здравей! И гледахме се с малкия. Много беше послушен, всичко си изяде. Браво, бе! Спинкаше си през цялото време. Браво! Сладурче.
Между другото, донесла съм ти подарък. Мерси. Аз лично съм я шила, дано ти хареса. Леле, благодаря ти много. Въпреки, че Катя има рожден ден, сигурна съм, че с Хриси ще се справят перфектно. Тя много добре разбира каква е ситуацията. По-късно същата вечер. Въпреки, че Сашо вече посреща гостите, които тя е поканила на рождения си ден, Катя решава да спази уговорката с майка си и да не отиде на собствения си празник. Ей, хлопенце, днеска с тебе ли ще си компонираме, миличък? Двамата сме, а? Двамата сме с тебе само. Как си, мило? Чакай малко. Ало, Сашай. Здрасти. Не, вкъщи съм, с Росен съм. Не мога. Знаеш, че няма кой го гледа. Сестра ми я няма. Самичка съм с него. Може да дойдем двамата за малко. Това ни е варианта. За малко ще мина с Росен. Добре, айде ми, оцелувки, чао. Айде. Чао. Сашо много настояваше да отида, все пак това е моят рожден ден. Аз съм рожденичката и реших да мина за по едно на здраве, да си кажем, все пак ставам на 18, това ми е празник. Звъннах на сестра ми все пак да не се притеснява, че ме няма мене и Росен вкъщи. И така или иначе нямаше да се бавя много. 3 часа по-късно Уляна се прибира от работа. След дългия и напрегнат ден, тя се надява всичко вкъщи да е наред. Работният ми ден мина много добре, много съм доволна, малко съм уморена, но това е сладка умора. Купила съм подарък на Катето за рождения ден утре, но сега няма да я будя. Утре ще й го дам. Хриси. Здравей, мамо. Здравей, защо си легнала тук? Аз реших да ви изчакам. Да ни изчакаш? Кои да ни изчакаш? Къде е сестра ти? Не е вкъщи. Как така не е вкъщи? Къде е? С Сашо ли? С Сашо ли е? Излезе ли? Какво стана? Кажи ми, знам, че знаеш. Кажи ми. Не знам къде е. Сигурно отишла наистина при Сашо. И ти позволи да отиде. Тя ми звънна по телефона и аз още не се бях прибрала. И какво ще правим сега? Колко е часа, ти знаеш ли? Ще повикам такси. Вече е толкова късно, а Катя и Росен ги няма. Не мога да повярвам как можеш да заведеш едно 4-месечно бебе на купон, където се пие и пуши. Не знам вече, не мога да разчитам изобщо на тия деца. Мама много се притесни, не съм я виждала по-притеснена. Тя разбра, че Кака и Росен ги няма и веднага тръгна да ги търси. 20 минути по-късно Уляна е пред къщата на Сашо, където купонът изглежда е в разгара си. Притеснена до краен предел, 36-годишната жена е твърдо решена да прибере дъщеря си и внучето си вкъщи. Здравей! Какво правиш? Аз ли какво правя? Ти какво правиш тук? Колко е часа? Виж, колко е часа? се, моля те. Не мога да се успокоя, къде е детето? Аз на другата стая не сме го попречили. Спи си, всичко е наред. Спи цяла вечер на алкохол и на цигарен дим. Добре. Тебе нека ви казва, Да, викал ме. Ти пяна ли, че така ми говориш? Взимай детето и да тръгваме. Не може майка ми да решава вечно вместо мене. Вече съм пълнолетна, мога сама да си взимам моите решения. С Сашо сме разговаряли и преценихме двамата, че няма нищо по-естествено от това детето да живее с майка си и баща си под един покрив. Трябваше ми време за да свикна, че имам дете. Само тази дърта да не ми се бъркаше толкова. Но мисля, че ще се справя. Поправям мотори, така че мисля, че с парите ще се оправим. Нека да няма да влизаш. Не ще влизам. Не, няма да влизаш. Ще се прибера дъщерята и майка му. Аз съм решила вече тук да живея на 18, съм пълнолетна, съм с Росен, оставам тук. Я се осъзнай. С Росен оставам. Това вече е техния дом. Ще извикам полиция. Ще извикам полиция. Аре, черта. Уляна е съсипана. 18 години от живота си тя е посветила на дъщеря си, а днес тя не иска да я види. Всеки ден от последните 5 месеца тя трепери над внучето си,
а днес е принудена да го остави в несигурни ръце. Сърцето ми спря, като разбрах, че Катя и Росен остават при Сашо. Той е такъв безделник. Нали го видях какви акъли й дава? Да оставя детето по коридора и по мазетата. Ще направя всичко възможно да си ги прибера, защото няма да имам и миг спокойствие, докато не се върнат при мене. Уляна е убедена, че Катя и Сашо са твърде лекомислени, за да бъдат добри родители. Притеснена за здравето на внучето си, тя решава да се обърне към Агенция социално подпомагане, отдел закрила на детето, където да подаде сигнал, че внукът и Росен е в риск. Те правят всевъзможни глупости, не се грижат добре за това дете, много са безотговорни. Аз не знам на това дете един ден какво може да му се случи. При положение, че всичко това, което ви разказах, е самата истина. Насилна музика, до край, детето плаче в количката в коридора, без никой да му обърне внимание. Тя решава, майката, че на детето, като плаче и не се грижат за него, дробовете му се развивали, така била чула. Абсолютна безотговорност. А те сами живеят, така ли? Да, те се отделиха. Отделили са се от вас? Ами това, което виждам, че вашия случай изисква да се направи проверка, така че аз ще сезирам тук колеги и ще видим какво може да направим. Госпожа Мартинова е силно обезпокоена за внучето си и най-вероятно има основание за това, така че ще се наложи да направим проверка на място, за да установим какво е фактическото положение и ако детето наистина е в риск, да се вземат съответните мерки. Дано да са бързи с проверката, дано жената да ми е влезнала в положение, да ме е разбрала правилно, защото още един такъв случай като този в мазето, не знам какво може да се случи с едно такова малко и крехко дете. 2 седмици по-късно всички опити на Уляна да разговаря с дъщеря си и да се види с внучето си остават безуспешни. Новините от дирекция социално подпомагане също не са в нейна полза. И какво да ти кажа? Социалните ходили на проверка, погледнали дома, видяли, че детето не е, установили, че детето не е било живяло в риск. Дома бил добре, нахранено, облечено, гледано и така нататък. Еми супер, ти нали точно това искаше? И какво е супер? Вчера бях почивка. Исках да отида да ги видя. Бях приготвила малко пари да им дам. Като ме видя пред блока Катя с количката, като се обърна, веднага си влезе вътре. Сашо ме напъди. Каква работа съм имала аз там? Изобщо телефон не ми дига, звъна и тя не ми отговаря. Не знам. Подаръка и бях взела за рождения ден. И исках и него да й го дам. И него не... Какво и купи? Какво и купих? То вече има ли значение какво си ми купила? Докато аз не бях станала майка, не знаех какво е да си майка. И мислех, че сега и Катя като е майка и тя ще разбере вече какво е да си майка и ще се държи по друг начин и с мене и с детето. Не знам. Дай ми някакъв съвет. Ако можеш, посъветвай ме нещо. Ако можеш нещо да измислиме, нещо трябва да се случи, за да мога да го виждам това дете. Знаеш ли, имам една позната адвокатка. Ако искаш да й се обадя. Мислиш ли, че нещо може да се случи, да стане така, че да се направи, да мога да... Сега ще се обадя, 100% има някакво решение. След всичко, което Уляна направи за Росен, не смятам, че тя заслужава подобно поведение. Катя сигурно е сърдита за социалните, обаче все пак тя и е майка. Тя не заслужава такова поведение. Дано всичко се оправи и моята приятелка адвокатката да й помогне. 3 дни по-късно Уляна има среща с адвокат, специалист по семейно право. 36-годишната жена е обезверена и не очаква тази среща да промени кой знае какво. Много съм притеснена. Става въпрос за дъщеря ми, която е на 17 години. Има дете на 4 месеца. Имахме доста проблеми и скарахме се. Тя не ми дава да виждам детето сега. Грижила съм се за него. Никакъв достъп до детето.
до внучето. Не искам да го виждам. Какво разбирам, може да се направи? Доколкото разбирам, вие ни търсите, за да ви съдействаме при осъществяване на някакъв контакт с внучето, което вижда не сте лишени в момента. Да, ако може да ми дадете някакъв съвет или да ми кажете какъв е начин аз да виждам това дете. Вижте, законите на Република България, Семейния кодекс, позволява да се сезира съда с искане да се определи режим на лични отношения между баба или дядо и внуче, както е във вашия случай между баба и внучета. И че ако желаете, има вариант да виждате детето, внучето си. Тоест да се заведе дело? Да, ще трябва да се сезира съда, няма как да се пропусне тази процедура, такъв е законът. Но това е много е сложно, тя ми е дъщеря. Малко абсурдно ми се струва. Единственият начин. Единственият начин е това. Доколкото е абсурдно да ви се струва, това е единственият начин, ако не може да уредите отношенията си доброволно. Срещата с адвоката до някъде ме обнадежди, но не знам какво да направя в интерес на истината. Това дело абсурдно е за мене, но въпреки всичките ми притеснения, в крайна сметка, ако трябва да бъде дело, нека да е дело. 2 месеца по-късно е насрочено дело за определяне на лични отношения на Уляна с нейното внуче. След принудителната и твърде мъчителна раздяла, изтерзаната жена няма търпение да види дъщеря си и малкия Росен, който доскоро е приспивала в прегръдките си. Катя обаче не изглежда щастлива от тази среща. Майка ми, доволна ли си? Докъде стигнахме? Катенце, моля ти... Скандали вкъщи, социални, сега и съд. Мамо, какво става? Какво правим с тебе? Успокой се. Моля те, искам Не мога да се успокоя. Моля те, успокой се. Аз не съм искала до тук да се стигне. Никога не си ми имала доверие, мамо. Това беше единствения вариант да стигнем до тук. Ти ме принуди. Не съм искала, съжалявам. Обичам тебе, обичам сестра ти, обичам и Росен, но моля те, не ми го причиняй това. Заради тебе стигнахме до тук. За нищо. Обаче в момента можеш да погледнеш. Росен е добре. Нахранен, добре облечен, жив и здрав, успях да опазя едно дете. Катенце, успокой се, не съм искала. Съжалявам, че стигна тук, но ти ме принуди. Ставам. Много е пораснал. Може ли да го гушна? Не може. Наистина съм бясна на майка ми. Не мога повярвам в какво откачено семейство съм родена. Да се стигаме до съда. Така ли ще уреждаме отношенията? Не мога да повярвам. Тя ми няма капче доверие. Ако имаше поне някакво доверие в мен, нямаше да се стига до тук. Нямаше в момента да съм тук. Да се налага да изживявам това. Много ми е тъжно. Наистина изпитвам душевна болка в момента, не знам. Обичам внучето си. Обичам дъщерите си. Не исках да се стига до тук. Не исках да се стига до това дело. Срам ме. Изпитвам срам от познати, от близки. Аз да заведа дело срещу дъщеря си. Но това беше единствения начин, единствения шанс аз да мога да го виждам това дете. Съжалявам много, съжалявам, че я нараних. Но просто трябваше да се стигне до тук и до съд. Нямах друг изход. След 2 часа делото приключва. Уляна излиза от залата с смесени чувства. Делото приключи. Крайно съм недоволна от решението на съда. 2 дни в месец имам право да виждам детето, което ми е крайно недостатъчно. Доволна съм от решението на съда, независимо от отношенията на Уляна с дъщеря и това не е пречка да вижда внука си Росен. Тъй, че считам, че съда постанови правилно решение и справедливо, което е най-важното. Браво, бе, мамо! Доволна ли си? Доволна ли си, те питам? Кате, моля ти се, успокой. Това детенце иска да ти кажа, ще го виждаш. Ще го виждаш, обаче единствено дните, които са ти отредени от съда, нито миг повече няма да си с него. Кате, моля ти, Бясна съм ти, наистина, не мога да разбера. Ти не разбра ли, че заради тебе стигнахме до това положение? Не разбра ли, че ви обичам, че искам да бъда с вас, с тебе, с детето? Ти не го ли разбра това? Ето вече изкарвам повече пари, мога да заделям, да ви помагам, да бъда още по-полезна. Изобщо не ти искам парите. Заболяме, но затова са майките. Да правят всякакви компромиси в името на децата си, те да бъдат добре. Да взимат всякакви решения в името на тяхното добро. Година и половина по-късно усмивката се връща на лицето на Уляна. Горчивите думи са забравени. Майка и дъщеря са разбрали,
че не могат една без друга. Чакам всеки момент децата да дойдат. Тук решихме да празнуваме втория рожден ден на Росенчо. Надявам се, че вече всичко ще бъде наред от тук нататък. Криси и Тоха. Здравейте! Заповядайте! Роси! Влизи вътре! Здравей! Много си пораснал! Слънчице! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Да си жив и здрав! Ела! Катенце! Здрасти, мама! Честит празник! Здравей, Саши! Срещите, които постанови съда в началото, бяха много трудни. Много се сърдеха. На мене ми беше гузно. Те се сърдеха и цупеха непрекъснато. Но Катето разбра, че не може да без мене. Трябва да разчита на мен. Аз мога да й помагам. Аз пък от своя страна вече старая да не се бъркам в семейството и доколкото мога, с каквото мога, само да бъда полезна. Минахме всички през много тежки моменти, си казахме много тежки думи, но това доказва само, че майчината обич е безгранична, както на майка ми към мен, така и моята към Росен. И така ще е винаги. С тъщата вече всичко е наред. В началото грам не я понасях да ми се бърка в живота, но вече се не е помощта й. Катенце, имам подарък за теб, който не можа да си го получиш на 18-тия рожден ден. Държа да го отвориш. Благодаря ти много, мама. Надявам се, че ще ти хареса. Мерси много, мама. Това е пъпната връв на тебе и на Росенчо. Да не забравяш, че каквото и да се случи между нас от тук нататък, всички сме свързани. Благодаря. Обичам те. Обичам те. Много. Много.